Дисни представя новия комплект за косаж 4 бляскави принцеси. Може да украсиш косата на Ариел с прекрасните щипки цветчета. Или да решиш и сплиташ дългата коса на спящата красавица. Прекрасно! А с четката за ресене самата ти ще се превърнеш в истинска принцеса. Дисни комплект за коса. Само от Симба.